И така, здравейте всички от YouTube. Аз съм AxelBG и вие сте отново с FIFA 10 Manager Mod. Така, първият епизод не можах да го кача там, когато създавах Manager Mod, защото нещо се бъгваше клипчето. Но сега не бъгва, защото сгъсих едни програми. Така, и да започваме. Игра с Ботев Пловдив. Първи матч ще е също Монтана. Да видим как ще се справим. Така. Ако има лек лак, съжалявам. Но сигурно ще няма да е много голям лага. Така. И да започваме. Надявам се да виждате нещо. Какво? Защо те са с моите екипи? Нека бък на фифата е станал и те са с моите екипи, аз сега може да се различи играчите. Къде поиде, братар? Абе, то дали ще ми даде сега червен картон, че иска сапи го братара. Да видим. Кев жълт картон. Кабу. Жълт картон. Това е добре на мен. Що ми дай жълт картон. Ма къде се може да различи играчите? Шит! Не си виждам играчите! Не знам кои са били. Айде пас напред. Перфектно. Айде сам спич. Сериозно, никой няма в предни позиции. Само това кабут. О, ето го. Ай, твърде силен пас. Твърде силен пас. Това беше сега твърде силен пас и оня просто нямаше никакви шанс да я пада. Сега да видим тук как ще е. Атака за Монтана, които са с моите екипи. Добре, какъв е бък на пипата? Те са с моите екипи. Не знам и на друг, ако му се случвало, сигурно ще е запознат с това, ама сега за мен това първи път ми случва, сега атаката му дава ще стрели, да. И едно за Монтана. Бето, към Бето. Не го имам толкова Бето. Сега ще видим какво ще стане. Какво е? Атака, Ботев Пловдив, стреляй! Един на един. Сигурно вече по-малко от минута и резултата е за мен. Как минах само? Право. Гол. Мерси. Мерси, Да. Къде я дава това? Айде, бе! Айде! Искай. Абу! Аз сакам да като пле. Стрелям! Бай! Обръщам резултата. Обърнах резултата перфектно, в моя полза. Сега, ако може да вкарам още някой гол и да не допускам Монтана да вкарват, може да спечелят 3 точки. Айде! Айде, може! Казах ти, че можеш. Дяволите! Какво тази така? Абе, спрете я! Монтана изкараха двата едини контакти. Може да само е края на първото. Ще имаме време за да отбележим още един гол. Това се реши първото по време. Започвам само. Ето, това е жълтия картон Кабут. Кабут циганина. Това бил моя го избегна. Ай, къмо ги отгоре.
Браво, момче! Ти си удар! Твърде силен. Твърде силен удар, баце, това те... Жак да... Твърде силен удар беше това. За малко ще паузирам какво. Така, ето ни отново. Извинявам се, че паузирах, да продължаваме с мача. Вижте, нещо се е променило. Не съм играл. Минута си е същата. Трябваше да паузирам за малко, но сега вече всичко е ред и... Изстрелвай, момче! Ето го! Това 4 на 2 ли? Не знам какво е било. Майка 4. Не 3 на 2. Ще е първа минута, 3 на 2. Не 2. Само трябва да пускам долу. Също така мисля, ще си купа това Ристо Йолов. Ако ми приеме аз в миналия епизод ми изпрати какво, нали, да ефекта присъедини към моя отбор. Но не знам той дали ще желая. Ако иска ще дойде. Защото... Мъгър. Няма караш! Флекта. Айде, тиче, ти си бърз, ти си машина, терминатор. Дай, айде, шпагет, удар. Натиснам копчето за шпагат, но нещо не стана, така че... Сливен води Локо Пловдив с 2 на 0. Това те вече съм очаквал. Локо Пловдив да губят от Сливен. Кой изобщо е губил от Сливен? Айде, бе, Тивин. Железо мога да краднеш, ама не мога да читае. Добре. Браво. Браво на машинките. Мали, аз ще съм с вратара, бе. Това ще я пич. Това няма, бе. То бил мой. Ето си планши, че е такова. Както няма значение. Няма да позволя да е това такова. Вратата би трябвало да ти е ясно. Айде! Сега! Атак! О, не! То не е мой! Това ще го подържа тъпката. Ако ще чуете как ги различаваме, моите имат черен надпис. Имат цифрите модели са черни, а на тия на Монтана са бели. Така че горе-долу така ги различаваме. Супер, 10-та минута, няма ли да свърши този матч? Би трябвало този матч вече да свърши. Сега сигурно ще случи. Не знам защо, но през втората част някакъв лак започна. Отвратителен и не дразни много. Сериозно, сега на то лежат като време. Стига. Ай, сега би трябвало вече да се свърши. Не! Ужасно! Абе, този чат толкова ли са измолил, бе? Опа, не бързо да... Взеха ми ям. Не знам защо, но през втората част имам лак. И ето матч свърши, дами и господа. Победа! Ботев Пловдив надбиха Монтана с 3 на 2. И взимаме 3 точки. И като цяло това е клипа. Надявам се да ви е харесал този матч и до скоро.